Добро утро. Какво ще се случи с съдия Андон Миталов, санкциониран от Съединените щати за корупция? Имало ли е сигнали срещу него? И каква е информацията, която поиска Висшия съдебен съвет за него от американската държава, понеже и в интервюто на Херо Мустафа категорично се твърдеше, че за това лице има доказателства. Някой вчера припомниха, че това е върховенството на закона. Да имаш доказателства, а не просто да твърдиш. Включваме сега Илияна Шишкова, която ще разговаря с представляващия Висшия съдебен съвет Боян Магдалинчев. Добро утро. Добро утро от мен. Действително вчера на извънредно заседание на съдийската колегия към Висшия съдебен съвет магистратите взеха решение да изискат информацията, с която разполага Държавния департамент. Какво обаче очакват да получат и практика ли е това? Веднага питаме Боян Магдалинчев. Добро утро. Добро утро. Чакаме да получим конкретна информация за оповестяването за корупционни действия от страна на нашия магистрат, българския магистрат на специализирания наказателен съд. Защото на този етап информацията, която се поднесе, е просто, както е обявено, оповестяване на един факт, но нищо повече. Поради това, за да бъдат нещата вързани с последващи действия, ако се наложи такава, ние трябва да получим по-конкретна информация и съдийската колегия отправи чрез Министерството на външните работи на нашата страна искане до американската страна за предоставяне на такава информация. Законно установена ли е тази практика или става въпрос за прецедент и добра воля от страна на Държавния департамент? Поне на този етап, според мен, става въпрос на добра воля. До сега не е имало такъв случай, освен ако информацията не е минала по други канали, чрез службите, но за първи път има такова публично оповестяване от Американския департамент за корупционни практики от наш съгражданин и по-конкретно магистрат. Най-известното дело с което се свързва името на съдия Миталов е за пътуването на господин Николай Малинов до Русия, за да получи орден. Това дело имаше проверка от инспектората на ВСС, която каза, че там няма нарушение. Дали е възможно обаче Държавният департамент точно за това да е намерил някакви съмнения за корупция и как си го обяснявате, ако е така? Не знам. От както се оповести тази информация, медиите като че ли са насочили своето внимание към този случай. Инспектората приключи проверката си, в която каза, че няма данни за извършени нарушения от страна на него. Сега, дали това има пред Държавния департамент и Държавния секретар на Съединените американски щати или не, ще го разберем по-късно. Защото се говори за сериозна корупция и корупционни действия, които нарушават върховенството на закона. Така че нещата според мен може да бъдат по-различни, а не да е само случая Малинов. Ако доказателствата обаче са събрани според щатското законодателство, не според българското, биха ли имали те някаква тежест пред родната Темида? Български съд, ако има въобще такава информация и стигне до това, е този, който ще бъде компетентен да разглежда конкретния случай и съответно трябва да бъдат спазени българските процесуални и материални закони. Доста спорно се оказва професионалната биография на съдия Миталов. Той е бил част от съдебната система, напуснал е, върнал се. Има ли в ВСС и лично вие имате ли информация за предходни негови тежки нарушения? Появиха се информации, че и преди години имало съмнения за корупция. Не знае, сега това са приказки, които се подочуха, но в неговото кадрово досие няма такова. Той е напуснал съдебната система 2011 година, мисля, беше по собствено желание. След това се развива една друга сага за неговия подпис, водят се дела и така нататък. Но като основание за напускане, корупционна практика или поведение в тази посока официално към Висшия съдебен съвет и кадровото му досие няма. Когато получите тази информация от Държавния департамент и съобразите какви данни има в нея, е ли е тя основание за преразглеждане на неговите съдебни решения назад във времето? О, чакайте, не ми казвайте толкова назад във времето. Още нищо не знаем, а ние да се върнем чак, за да се съобразяваме какъв е характера на актовете постановени, дали са законосъобразни или не. Това е някакси много, много общи въпроси, който на този етап въобще не може да се мисли. Има ли срок, в който щатите трябва да ни дадат тази информация?
Ми, не мога да ви кажа дали има срок, но се надявам по-скоро да не подадат. И искрено се надявам, че така ще бъде. След като Държавният департамент оповестява една информация, вероятно има готовност да представи нещо. Какво е то? Ние ще го преценяваме. Вчера съдия Металов излезе изненадващо в болнични. Вие казахте, че ще го изслушате на по-късен етап. Какво очаквате конкретно да чуете от него? На този етап няма какво да го изслушаме, защото нямаме никакви първични доказателства или материали, въз основа на които да питаме и да знаем в каква посока да го питаме. Когато дойде момента, защото зависи от това какво би се представил, нещата биха могли да потекат в една процедура или в друга процедура. Може да се сезира прокуратурата, може да се сезира инспектората да, към Висшия съдебен съвет. Нещата са много, много относителни на този етап. Благодаря ви много за това участие. Колеги, накратко това, което може да се каже, Държавният департамент има някакви доказателства, които оповестил на българските власти. Сега пък българските власти очакват да разберат какво конкретно има да ни кажат щатите. Благодарим ти. Да, много е важно. Има много въпроси, както се чудихме и тук, дали едно американско СРС. Ако имаме един запис и не е събран по НПК, нашия. Дали съда ще реши да го признае това нещо? Имали сме много случаи, в които дори нашите български записи с участници са прекратявани с аргумента, че не са спазани правилата и не можем да сме сигурни кое е автентично и кое не. На етапа не сме сигурни дали и изобщо какви срокове ще ни представят. Нали? Това също е един въпрос. Не ни се е случвало до сега, както стана ясно. Но предстои да ни се случва, както пък ни обеща американското посолство. Така че, да, ще си задаваме и още много други въпроси. Към друга тема.